Добре дошли в подкаста, където разговаряме за най-вълнуващите теми, свързани с бъдещето на труда и кариерното развитие. В този епизод ще разгледаме стратегиите и техниките за създаването на успешни дигитални кампании с нашия гост Стефани Илиева. Тя ще сподели най-добрите практики за създаване на онлайн присъствие. Добре дошла, Стефи! Здравей, Стефи! Много се радвам, че ти си поредния гост на нашия подкаст. Доста очаквано от мене гостуване. Още миналата година в Digital в Плевен, което беше събитието. Много интересна беше твоята презентация за Digital контент, въобще за твоята професия и с какво се занимаваш. Така че смятам, че ще бъдем доста полезни на слушателите в този епизод. Преди да почна с въпросите, би ли разказала малко повече за твоята професия, точно какво се занимавате с дигиталната агенция? Да, първо и аз много искам да ти благодаря за поканата. Супер приятно ми е, че мога да споделя опит. Надявам се, че този разговор ще е полезен на поне един млад човек, който се чуди дали рекламата е неговото нещо. Така че да, благодаря за поканата. Моята позиция в Stellary, аз вече в агенцията съм може би 6 или 7 години. Говорихме си с теб, че е добър знак, ако не помниш всъщност от колко точно години си на едно работно място и му така загубихме бройката, както се казва. Да, моята позиция е Digital Content Lead. Това е човек, който общо взето се грижи изцяло за съдържанието, което излиза от агенцията за всеки един от клиентите. Позицията е тясно свързана с креативни процеси под всякаква форма, чисто идейни, копирайтинг. Да, налага се понякога да мислим и като дизайнери, за да си представяме всъщност как би могла цялата идея да се реализира и в практика. Разбирам ли, че ти си модерният Дон Дрейпър на дигиталния маркетинг? Тоест човек, който трябва да прави всичко ли? Не, Дон Дрейпър е главният герой от един сериал Mad Men. Не знам дали си го гледала. Знаеш, между другото не съм го гледала този сериал и много хора са такива, добре, как може да не си гледала този сериал, пък да работиш в тази индустрия и толкова да я обичаш. Не се притеснява, аз сега тук ще дигна залога и ще ти кажа, че аз никога не съм гледал нито Хари Потър, нито съм чел книгите, нито съм гледал Властелина на пръстените и мога да функционирам съвсем спокойно. Ама искам да кажа, че аз съм по абсолютно същия начин и точно за Властелина на пръстените и някакви такива малко фантастики, аз съм супер боса по тази тема и не е моето нещо. Аз харесвам друг тип кино, така че да, мисля, че ето тук си приличаме в това нещо. Така, обясняваше за твоята позиция и за Stellary? Да, и тази позиция също, освен чисто креативно, е свързана и стратегически. Тоест, трябва така добре да познаваш различните канали, да знаеш коя социална мрежа за какъв клиент е най-подходяща, какво съдържание в момента е така най-работещо в различните канали, различните формати. Трябва да познаваш добре, чисто технически да си грамотен и да знаеш, че не е проблема, когато нещо се счупи и не знаеш как да го поправиш, защото имаш Google и той ти е най-добрият приятел, така че винаги всичко можеш да откриеш там. Трябва да си човек, който да не се страхува да се хвърля в дълбокото и да прави неща, които не знае как се правят. Може би това е едно от най-добрите неща, на които рекламата ме е научила. Да не се страхувам да правя неща, които не знам как се правят. Просто да започна и те ще ми се изяснят. Така че да. А вие в Stellary какво точно правите? Разказа за твоята позиция, а Stellary е насочено повече... Това е една маркетингова агенция в София. Ние, ако някой ни попита, има супер много рекламни маркетинг агенции, с какво вие сте по-различни, абсолютно винаги казваме, че ние сме агенция, която прави tailored made решения за абсолютно всеки клиент, който идва при нас. Ние отделяме изключително много време да
проучим бизнеса на клиента, да проучим проблема и реално с който клиента е дошъл и готвиме едни изключително подробни презентации, които след това презентираме пред клиента и всъщност това е нашата най-силна черта. Ние знаем как да правим неща, които решават конкретни проблеми. Ние не продаваме просто поддръжка на Facebook страница срещу някакви месечно фи. Ние наистина искаме да влезем вътре в бизнеса на клиента. До самия код. Да. Това звучи много добре, защото иначе, както каза ти, много се навъждат и става малко като унази приказка, видяла жабата, че подковават коня, тръгнала е тя. Нали, видяли някой, че прави маркетинг агенция и аз мога да си направя, нали? Така че не е нещо, кой знае какво. Има изключително много агенции на пазара и е хубаво така човек, когато нали, създава един такъв бизнес, да знае и като цяло в професията си как да предложи нещо, което е уникално и което нали, е неговото unique selling point, както се казва на маркетинг език. Даже сега, като го каза, сещам, веднага мога да ти задам следния въпрос и то пак това се породи като питане. Не знам защо така беше към мене, тогава в Digital for Pleven. Един доктор ми каза дали познавам някой, който може да му движи социалните медии. Но нали, тук работата беше, че нали, другите около нас казаха, че ти не можеш ли сам? И той каза, не че не мога, въпросът е искам професионалист. И както ти каза и това бутиковото отношение. Защото честно казвам, нали, той е лекар, но той не е само той е лекар на този пазар или в региона или там каквото и да е. Нали, той явно си има нещо негово, нали, нещо специфично, което той прави или предлага или някакъв ноу-хау и затова нали, търси професионалист. Въпросът ми би бил следния. Ако ти наистина си такъв човек и търсиш професионалист или агенция, какво би трябвало да гледаш, за да кажеш, тези явно наистина си разбират от дейността? На първо време е хубаво нали, да хвърлиш едно око на портфолиото на агенцията. Също нещо, което е изключително важно, да видиш социалните мрежи на агенцията, защото нали, това е нещо, което сега признавам си, обощаря често ходи бос и не винаги самите агенции имат време да поддържат собствените си канали, но тук от едно известно време с моите колеги така решихме да се засилиме в тая посока и започнахме да си развиваме наш TikTok канал, който реално... Много добре. Само бих попитал, като гледаш портфолиото, какво трябва да гледаш, защото аз ти казвам с моето непрофесионално нали, отношение, като цъкна върху портфолиото и като видя, че са създавали сайтове, да кажем, нали, примерно, и всичките сайтове ми изглеждат копи-пейст. Все едно са взели една платформа от WordPress или от Wix и са казали, това не е основата за всички сайтове и мога да ти създавам сайт от строителна фирма до не знам, каквото и да е, до хранителен магазин. Да, реално то доста си личи между другото, както самия ти казваш, с един поглед можеш да видиш, като отвориш 2-3 проекта и ако те изключително много си приличат и няма нещо, което наистина да ти грабне окото. Но да, просто това трябва да се заровиш в клиентската база на въпросната агенция, да разгледаш няколко проекта, да видиш всъщност, защото ти като отвориш самия проект, просто си личи реално какъв е мисловния процес, как мислят хората, които работят в тази агенция и хората, които са създавали, измислили и накрая са екзекютнали целият проект. Така че да, обратната връзка от други клиенти според мен е супер важна, защото понякога дори продукта може да ти изглежда супер, но ако customer service на тази агенция не е това, което търсиш, не е достатъчно добър за теб, тогава по-добре не влиза и в отношения нали, с конкретната агенция, защото фактически ние сме едни подизпълнители на бизнеса и на бизнес нуждите, чисто свързани с реклама на клиента, който идва при нас. Така че много е важно, както ще си избереш човека, който да ти сложи плочки вкъщи, да знаеш, нали, че той ще е точен,
няма да закъснява, няма да те лъже с срокове, ако нещо се обърка, нали, ако постави плочката на криво, няма просто да продължи, ами ще се върне, ще я премахне, нали, и така нататък. Същото е и с агенцията. Тоест, просто много е важно да... И все пак да послушаш. Много клиенти правят така наречените пичове, на които събират няколко агенции, в повечето случаи 3, задават им бриф, задават им заданието с проблема конкретен, който трябва да бъде решен, и всъщност тогава всяка агенция предлага своето решение, своята презентация, предлага и бюджет, и така повечето компании по този начин взимат решение с кого да работят. И вече накрая много се важни така, след като си стиснем ръцете, примерно с някой клиент, да видим в началото как ще се напаснат нещата. И то е същото като в връзките, нали. Понякога просто няма химия и не се получава, но пък има едни такива много готини съвпадения, когато наистина клиент и агенция работят. То си личи по проекта после, по самия продукт, когато работят синергично, когато работят заедно и просто се получават наистина едни от най-красивите партньорства. Аз смея да твърдя в Стелърите вече толкова много години работим с невероятни клиенти, с брандове, които са ми изключително любими. И никога така не съм вярвала, както се каза, и в най-смелите ми мечти, че работя за такива брандове, като Coca-Cola, като камионите Volvo. Изобщо много мои любими клиенти. Нова телевизия също. Работили сме в теория едни от така най-гледаните реалити формати. Правили сме дигитално съдържание за Vip Brother, правили сме дигитално съдържание за Вина Волята, за Hell's Kitchen, за един, за друг. Взето много така интересни, динамични проекти. Две неща от това, което сподели, бих те попитал. Едното е за бюджета и даже аз имам и лична история. Преди, не знам кога беше, моята много кратка кариера като програмист, трябваше, нали, говорим това вече Часпром, и дойде при мене един човек и той имаше цветарски магазин. И идеята му беше да си вече, нали, да има онлайн присъствие, искаше да си направи онлайн магазин, което окей, нали, тръгваме сега това, нали, като викаш ти изпълнител, клиент, говорим си, и той накрая ми казва, за мен тогава беше супер налудничево, нали, но човек трябва да дързае, нали, но той ми каза, аз искам, като си тръгнеш да си правиш кошницата с цветя, да имаш 3D модел, който да се върти 360 и да мога да гледаш кошницата по всеки един ъгъл. И то 3D модел, нали, от моят сайт, като го гледаш, и така, нали, да си разбираш излишните цветя и, нали, да се променят. И имай предвид, че ние говорим целият сайт, той искаше тогава да му го изготвя за 5000 лева. И аз го попитах, къде си го видял това? Нали, можеш ли да ми покажеш? Нали, има ли някакъв такъв сайт, такава цветарница? И той каза, не, това си го измислих. Викам, добре, къде си го видял това вдъхновение? И той, от сайта на Nike. Викам, от сайта на Nike. И той каза, да, като искаш да си избереш маратонка и там пак има 3D модел, на 360 се върти маратонката и си разбираш различни цветове, връзки, дизайн и така нататък. И аз му казах, добре, ти осъзнаваш ли колко е бюджет на Nike за реклама миналата година? И той, не. Значи, когато почнеш да имаш такива пари за такъв бюджет, като за рекламата на Nike, тогава аз ще мога да наема такъв екип. За да... дизайнер. Да, и такъв дизайнер и такъв сайт, за да можеш ти да бъдеш толкова напредничев, дали, на софийския пазар. Та наистина едното е клиенти, между другото, защото те действително идват с тези така големи, немалки изисквания, и работата на нас, агенциите, или дали ще си фрилансър, няма никакво значение.
наша е отговорността да ги, така да се каже, обучим на това какви са възможностите и кои са най-добрите решения. Защото, окей, ти супер много държиш на тая въртяща се кошница. Обаче много е важно да има срещу тебе наистина професионалист, който да ти каже, че, например, тази въртяща се кошница ще ти струва, да кажем, 3000 допълнително лева. Окей, супер. И за тези 3000 лева обаче допълнително, какво друго можеш да направиш ти, ако не ги вложиш в тази въртяща се кошница, и да му покажеш на човека някакви проучвания, някакви цифри, нали, има клиенти, които много държат на цифрите. Да покажеш всъщност колко по-важно е да оптимизираш сайта, например, с някаква сейлсфония, отколкото да заложиш просто на една въртяща се кошница на края на чекаута, защото той човек, като е в чекаута вече, нали, там работата е ясна, той пътува. Обаче, за да стигне до чекаута, по-добре тези 3000 лева в потребителската пътека, която съпровожда човека до самия чекаут процес. Това ще ти вдигне продажбите примерно с, да кажем, 30%, но тази въртяща се кошница няма да направи нищо. Нали, тя е просто един така, нещо, което да ти начеше егото, че си го имаш на сайта. Така че винаги е добре да обучаваме клиентите, както се казва. Абсолютно, да. Добре, следващия въпрос тогава би бил: има ли подходящ момент, ако някой иска да стартира да се занимава с дигитална реклама? Или в момента, да кажем, хайде така да бъде, в момента сега в 2024, ако някой млад човек без опит иска да започне да бъде диджитал контент, както си ти, какво би му препоръчал да му бъдат първите стъпки? Ами, със сигурност, аз съм, може би, от старата школа и вярвам, че човек трябва да стажува задължително. Може би, защото... Само да те прекъсна, може да е някакво менторство, стаж, нали, нещо от този порядък. Да, според мен това е най-добрият начин, по който можеш да стартираш, защото изключително ценно е да попаднеш в истинската работна среда, в истинска работна атмосфера, с хора, които имат повече опит от теб и, както се казва, ти да си крадеш от тях занаят. Както крадеш занаят, примерно, ставаш шивач или там всякакви други такива по-древни професии от моята. По същия начин всъщност е и тук. Човек трябва да е на място. Сега доста е сложно с тези нови след COVID разпоредби, в които много от фирмите все още си работят от вкъщи. И честно казано, не знам как, ако беше по времето, което аз стартирах, ако бях хванала такъв период, вероятно ще ми бъде много трудно, но искам да кажа, че младите хора не трябва да се страхуват да излизат от вкъщи и да отиват в реалната работна среда, да стажуват, дори да го правят без заплащане. Това в началото не трябва да е по никакъв начин водещо. При мен първите ми, може би, 2 стажа бяха абсолютно безплатни. Тоест никой не ми е давал и една стотинка аз да съм там и да се уча. Просто бях толкова мотивирана, толкова ми беше интересно, толкова се вълнувах, че просто нямаше която, нали, да ме накара да не го правя. И тези стажове всъщност ми дадоха страшно много. Те ми дадоха връзките и запознанствата с хора, с които по-нататък вече ме поканиха да работя и на истинска работа, която си е платена. Така че няма как без стажове. Трябва просто да покажеш на Вселената и на света, че ти си готов да дадеш от себе си и тогава наистина ще ти се върне и ще... Аз също така бих добавил към твоите съвети, защото наистина си права, не са толкова демоде тия съвети. Като част от Асоциацията по роботика и автоматика ние си имаме годишни събития и доста често идват млади, така да ги кажем, ако щеш, ученици, студенти,
и първо той казва, аз съм първи курс и искам да се занимавам с нещо. Нали? Той осъзнава, че идва момента за стаж, но идвайки на такива събития, ето прави пълно контакт с мен, с някои други компании и така нататък. И лукса да ходиш на такива събития е, че ти реално да кажем, прекият ти ръководител или ако е по-малка компания със собственика на тази компания, Имаш може да си говориш. Да, получаваш контактите, визитната картичка и той ти казва, няма проблем. Лятото от тя до този месец имам точно по твоята специалност възможност. Някой път са платени, някой път са безплатни, но правиш контакта, нали, както аз обичам се изразявам, с ритник влияш в индустрията, нали, гътваш вратата, отиваш и накрая... Ти съществуваш и си супер надъхан и искаш да го правиш. Такива събития са абсолютно безценни. Обиколила съм колкото може да се сетиш, че съществуват. Тук в София всичките съм ги обиколила и съм се бутала и съм говорила и с този и с онзи. И наистина рецептата е тази, с ритник през. Да, и накрая като отидеш при твоите връстници, нали, аз познавам еди кой си вече, втори, трети и така нататък. Съвсем друго е. И може би другото, което бих те попитал, хайде да кажем съвета да бъде така, да направи контакт, да има менторство и тем подобни, но да кажем заеде по-срамежливите. Той смята, че или тя може да изкара само с YouTube видеа, с Udemy курсове и така нататък. Нищо против, нали, тези неща. Би било хубаво, нали, защото поне знаеш кога двама души си говорят за нещо, знаеш за какво си говорят, ако присъстваш, нали, някакъв подобен разговор. Но моя съвет, може би, не става дума само за твоята индустрия като цяло, трябва да съдейства, трябва да си деем. Нали. Защото колкото и да гледаш клипчета и да си пробваш някакви неща на твоя профил, може би наистина трябва да си ден. Да отидеш, се запознаеш, менторството и после, може би, ако искаш да правиш фриланс, тогава да се отделиш, нали, след менторството. Може би, не знам, минимум, как смяташ ти, 2-3 години? Дори повече, знаеш ли, не знам, аз, честно да ти кажа, един от най-големите ми страхове, нали, ако един ден реша да стана фрилансър, е, че ще избягам от динамиката на индустрията. Защото самата индустрия, рекламата, маркетинга, тя си е една затворена екосистема и си има там един живот, който си ври и си кипи. И ти като се отделиш от това нещо, някакси, не знам, все едно губиш връзката с цялото нещо. Не, че няма начин, по които реално да се информираш и да знаеш какво се случва, но не знам, смисъл определено няколко години, поне 5, 6, 10, да си вътре в индустрията, наистина за да разбереш как се върти колелото, какво се променя, какво остава точно и винаги така общовалидно, като динамика и да, наистина, трябва супер много да се действа, не трябва да те е срам да се буташ, макар и, нали, да си по-затворен човек. Просто няма по-ценно от това да си на мястото на събитието, нещо, което с home office не се случва. Слава Богу, аз преди да удари цялата тази COVID вълна и да се затворим вкъщи. Всъщност имах ни 5 години така на терен, наистина на терен, за да мога после да продължа да съществувам и да съм адекватна. Да знам самата аз къде да намирам информацията, която трябва. Въпреки всичко вярвам, че една рекламна агенция има изключително голяма нужда за това да бъде офис, защото сферата е доста динамична. Трябва да общуваме по колегите непрестанно, за да можем да си помагаме да израстваме и да се учим, защото наистина всеки ден се случват нови неща и промени. Добре. Другото, което щях да те попитам, ти спомена за твоите първи 2 стажа, нали? Така каза, че почти са били безплатни. Те там бяха безплатни. Даже после искам да ти разкажа една история. Всъщност в Стелари. Как се случи нещата при мен.
но хайде да започнем с първите 2 стажа. Или ако искаш, можем да започнем направо хронологично да си говорим за след като завърших училище в Плевен, как попаднах в... Може би ще бъде следващия въпрос. Разкажи сега за стажовете, нали, първо как си почнала, какво си взела от тях, какво не си взела и така нататък. Да. Ами първия ми, понеже моето образование реално в Нов български записах аз, пиар, връзки с обществеността. И да, първия стаж е съвсем нормално, още така доста рано се ориентирах. Първи курс, директно като започнах в университет и като завърших първия семестър, си казах няма какво да чакам повече. Тук вече 6 месеца научила съм каквото има, искам да почна да стажувам на терен. Да те попитам, извинявай, първия семестър не учите ли някакви общи такива още? Учим общи неща, но аз вече в моята глава трябва да напредвам, трябва да отивам да се бутам. В смисъл само слушате не става. Така си го гледах в моята глава и още като супер млада и зелена, както се казва, буквално първи семестър завършила и почвам сега да търся. И какво направих аз в моята глава тогава? Казвам си, аз трябва да намеря коя е най-добрата. Имам чувство, че всеки мотивиран така стартира. Трябва да намеря коя е най-добрата пиар агенция в София и искам да отида там на стаж. Изобщо ме интересува, ще ми плащат ли, няма ли да ми плащат, време ще ме вземат, просто искам там да отида на стаж. И влизам аз. Коя е най-добрата? Някакво проучване или просто си питала нещо от този... Питала си познати или някой в сферата? Просто в Google влязох. Какви ти познати? Да. Аз тогава нямах никакви познати. В смисъл, ти си учил един семестър и ти дори не можеш да се ориентираш къде се намираш. Камо ли да имаш нали, може би някой преподавател съм имал възможност да си питал. Не, защото винаги е много интересно това с първия стаж. Лично аз съм фен на Стив Джобс, съм чел автобиографията, но ми беше забавно. Джобс, когато искаше първия си стаж, видял в телефонния указател на Хюлет Пакър телефонния номер, обадил се и казал: здравейте, аз съм Стив Джобс и съм на еди колко си години и искам да стажувам при вас, за да разбера как се сглобят компютри. И ония се смяли, нали, защото бил много малки и казали: добре, щом си толкова сериозен, в ден, час, ела еди кога си, и каза, че си изкарал цялото лято в завода и е разбрал как се прави компютър. При мен ситуацията, нали, далеч не съм Стив Джобс, но беше нещо подобно в интерес на истината. Тоест, влязох в Google, започнах да си правя някакво проучване, пиар агенции в България, най-добрата пиар агенция, и така попаднах всъщност на една агенция, която тя между другото все още съществува. И така, даже офиса и е съвсем наблизо до вкъщи и винаги, когато излизам от нас, минавам покрай офиса и абсолютно винаги си спомням просто как онова лято пристъпих офиса на агенцията за първи път и с каква емоция, с какво вдъхновение и изобщо мотивация отидох там. Но какво направих? Писах имейл до собственика на агенцията, намерих му имейла и му написах един имейл, в който му казвам, че съм Стефани на еди колко си години и че съм завършила първия си семестър в НБУ и че изключително много искам да стажувам в неговата агенция, тъй като съм разбрала от моето проучване, че това е най-добрата агенция и аз съм много държа да стажувам там. И човека ме покани на среща в някакъв ден, някакъв час, каза да заповядам в неговия офис. Нещото, което не очаквах, е, че той си отдели сигурно 40 минути да си говори с мен, което принципно за размерите на агенцията и изобщо тогава, после като си говорих и с колеги от самата агенция, всички много се очудиха, че изобщо човек си отделил 40 минути да се говори с мен, при положение, че той си има доста голям екип от хора и екип, който реално трябва да поеме стажанта и да вече реши има нужда от него или не. Но той ми беше явно нещо му е правил впечатление в имейла, който съм написала. Казвам си: леле, сигурно супер надъхано дете, я да видя какво се случва. Спомниш ли си какво си е написал в този имейл?
Въобще. честно да ти кажа, не си спомням, даже ето сега ми даваш доста добра идея да се разровя, евентуално, ако успея да го намеря, защото така или иначе имам един мейл, който ми е така или Да. иначе, да, в него трябва да е въпросната комуникация, но ще потърся и мога да ти изпратя, ако искаш, може да го решим някъде, ако го успея да го намеря. Да. Понеже аз... Ти спомена, че е мейл, но като се замислиш сега от гледната позиция на собственик, ако на теб някой ти напише, замисли се, може би това е мотивационното писмо, дет, нали, кандидата праща към аз искам да стажувам и така и така. То за мен реално нямаш друга опция, защото нямаш отворен стаж там в тази агенция. Аз си харесах агенцията и им писах. В смисъл, те нямаха нищо обявено. Това е нещо, което друго бих искала да дам като съвет на младите хора. Да не чакат някаква агенция, някаква фирма, някаква компания да обяви някакво свободно място. Проактивност. Аз даже съм ходил на мястото, където съм искал да работя, защото пиша им, звъна им, не ми отговарят и накрая един ден се дигнах, нали, гледах така да имам представителен вид, сега няма да отида с къси гащи, потники да ям сладолет или сандвич с майонеза, да кажем аз съм тук да ви разкажа, защото трябва да ме вземете мене на стаж. Нали? Да. Отидох, казах, така и така, имам интерес. И те, нали, вик, добре, наистина, той сега го няма, ела пълно петък сутрин ще бъде тук. Нали? Ще му кажа, ще му предам, че теб те интересува. И наистина това постоянство ми се отплати да ти кажа. На мен също, защото просто някак си нещата от тогава ми потръгнаха и аз видях, че няма нищо страшно, въпреки че ми беше много предизвикателен самия стаж. Нали, не беше така... беше си ми трудно, все пак ти си супер, как да кажа, новак във всичко, не разбираш много от нещата, попадаш в някаква среда, в която хората говорят на език, който буквално все едно е чужд за теб. Те не говорят на български, с някакви термини. Всичко, което си учил в университета, то да, има го някъде там, нали, с хартия, ама реално не стоят така нещата, както ги учиш ти в университета. И затова е изключително важно да се бута всеки млад човек да не чака отворени възможности, а сам да ги създава за себе си. Това е най-добрият съвет, който бих дала. Така и почна ти там, човека каза, че ти е отбърнал 40 минути, нали? И ми каза, ти първи ден. Да, и ми каза така, супер, започваш лятото, еди коя си дата, идваш тук при нас. И аз сега съм се запътила с автобуса, тогава живеех в Люлин, качвам се на 8.3 и се движа така супер мотивирана. Спомням си, бях решила, че искам като по филм да си взема едно кафе, с което да престъпя прага на фирмата. Да. Исках всичко да е като по филмите. И от притеснение сядам аз в първата секунда, показват ми къде е моето работно място, моя компютър и сядам, при което си бутам кафето върху клавиатурата. Това ми бяха първите 5 минути. Викам... Почва силно. Почвам изключително успешно, нали, дано, деца вика, да ми върви по, не знам аз, вода, кафе. Но честно да ти кажа, след този стаж, това, което си говорихме и с теб по-рано, че не винаги ще е перфектно всичко, което се случва и така, както си го представяш. Тоест, аз не само, че си разлях кафето, ами всъщност разбрах, че пиара не е моето нещо след един месец. Да. И си казах, окей, аз така или иначе съм записала от тази специалност. Тя е доста близка и с журналистиката, доста е близка и с други такива поднаправления, така че ако пиара не е пък моето нещо и организирането на събития, мога да се насоча към някаква друга сфера, цялото, нали, подразпределение на масовите комуникации. И реших, че ще се пробвам като журналист и тогава бяха пуснали едни 3 млади момичета. Имаха идея, която естествено отново онлайн намерих въпросната идея. Доста се рових в Jobs следващите месеци, исках
следващ стаж, т.е. това, че не ми се е получило в пиар агенцията, не съм се чувствала на моето място и нещата, които там сме правили, не са ми допаднали съвсем, по никакъв начин не са ме отказали, напротив, те ме мотивираха да продължавам да търся, да продължавам да ровя. И следващото нещо, което намерих, е една така, също беше стаж неплатен. Позицията беше реално стажант журналист, т.е. моята работа беше да пиша статии, като самата медия беше изключително интересна и иновативна за онова време. Само да те попитам, не е било пълно спортен журналист, защото нали, има различни видове. Твоето какво е било? Сега ще кажа, много интересна беше самата идея за медията. Те бяха реално 3 момичета, които го бяха създали това нещо. Тоест абсолютно независима медия, така да се каже. Сайта се казва огледай.се. Идеята на този сайт огледай.се беше да пишем само за положителни новини. Реално това беше една позитивна медия. Там не се пишеше абсолютно нищо друго, само единствено позитивни новини търсихме от България и от света. И това беше моят втори стаж, като беше много интересно и вълнуващо за мен, защото пътувах тогава с тези момичета доста по България. И аз се запознах с изключително интересни хора. Веднъж си спомням, ходихме да интервюираме едно семейство в село, тук много наблизо до София, нещо с Ж беше, обаче в момента просто ми изкочи от главата. Като в въпросното село тези хора живееха някъде на планината. Човека, при който ние отивахме, те се бяха тотално изолирали от целия свят. Да. Бяха си абсолютно самодостатъчни, отглеждаха си животни, храна. В смисъл имаха 2 малки деца, които ги гледаха там на ден с материалите, които имат. Изобщо в смисъл много интересно семейство. Нещо, което в днешно време не можеш да срещнеш такова особено често. И си спомням как взеха от центъра на това село една огромна, някакъв суперстар автомобил, такъв голям, в който реално отзад няма седалки, някакви пейки бяха сковали и ние се возехме, скачахме нагоре по реално тези пътеки, които аз дори тогава не си представях как пеша мога да изкача и да стигна догоре с кола. Но да, такива ни интересни и неща ми поднесе и този втори стаж. И все пак избрах, че журналистиката не е моето. Нали? Пак нещо, което така. И продължих напред. Отново не се отказах. И вече дойде трети курс. И тогава една моя колежка от университета сподели, че е започнала стаж в рекламна агенция. Това като чух право сърцето ми се разтопля и си казах, искам и аз. И директно отидох в нейната рекламна агенция да служвам. Поканиха ни всъщност целия курс от университета в въпросната агенция един ден, за да ни разкажат с какво се занимават. Ето, примерно, както ние сега правиме този подкаст, но тогава, на живо те канят да разгледаш офиса и всъщност да ти презентират въпросните хора, които работят в агенцията, с какво се занимават. И тогава наистина страшно много се запали. Казах си, това е моето, искам да го пробвам и просто усещам, че тук вече нещата ще ми се получат. Подадох си ви, видяха ме колко съм мотивирана и директно ми взеха в акаунтския екип. Това беше по времето, когато 2015 година имаше 2 големи агенции в София рекламни. Нямаше, самия бизнес не беше толкова развит. Това беше времето, в което реално клиентите се чарджиха примерно на клик или на page like, което са, така да се каже, златните години за рекламата и първите години в България. И всъщност, да, тогава попаднах в акаунтския екип. Акаунтския екип се занимава с управление на проекти. И с какви проекти? С управление на проекти. Тоест, ти с управление на проекти. Добре. Да.
връзката с клиента, подготвяш презентация, презентираш я пред клиента, спускаш задания към екипа, независимо дали Де става. факто, да разбирам, това е този пича, който ти спомена по-рано. Така ли да го разбирам? Да, реално ти си човека, който е връзката с клиента, между клиента и екипа, който екзекутира проекта. Тъй като тогава агенцията беше много голяма. В момента в Stellary нашите процеси ги движим по различен начин, тъй като нашия екип е доста по-малък. Но тогава така стояха нещата, че примерно имаш един екип, да кажем 10 акаунт менеджера. Представи си 10 акаунт менеджера, това колко много клиента са. Всеки акаунт менеджер има примерно по 5 6 клиента. Представи си. Отделно имаше едно И вие трябва за всеки акаунт менеджер, той пълно... Вие да разбирам, с това момиче сте отбор или как е, първо, имаш 5 акаунт менеджер, всеки да кажем си има по 3 клиента, този всеки менеджер и се делегира на всеки отбор да направи този sales pitch за тях или? Не. Реално самата агенция е разделена на няколко екипа, така да се каже. И това принципно, откакто свят светува, нали, по рекламните големи агенции, нещата се случват по този начин. Ти на първо място имаш така наречен бизнес девелопмент екип. Този бизнес девелопмент екип се занимава с... Това може би наистина е така интересно да го разкажем, между другото, може да отделиме малко време, за да може младия човек да си представи в един перфектен сценарий, нали, изглежда една голяма рекламна агенция, в която всеки един човек се занимава с нещо конкретно. Така. Изчакай само преди да разкажеш само за... Добре. Да. Така. Да. Бизнес девелопмент екипа, това са хората в една агенция, които отговарят за това да намират нови клиенти. Тоест те пишат мейли към разни компании, които искат да прочнат по някакъв начин. Или някакви бизнес контакти техни. Общо взето това са хората, които излизат извън агенцията, търсят клиентите, ходят на срещи с тях и ги въртат към това да станат клиенти на самата агенция. От друга гледна точка, следващия екип, който реално поема самия клиент, за да може да го обслужи от до, т.е. да разбере какви са неговите нужди, да му предложи даден решение, да изготви бюджет, това вече е екипа на акаунт менеджери. Т.е. това е управлението на проектите. И от друга гледна точка вече имаме и екип на хора, които се занимават с социални мрежи. Тоест, това са хората, които, да кажем, ако клиент има нужда от обслужване, което включва social media, това са хората, които са копирайтери, те пишат, те измислят текстовете, измислят заедно с дизайнерите визиите. После имаме екипа на дизайнерите. Те правят визии за уебсайтове, социални мрежи и така нататък. После имаме екип на хора, които се занимават с перформанс, с SEO, с всякакви Google реклами, с настройката на мета рекламите, защото всяка една социална мрежа. И след това имаме, примерно, ако е много голямо, може да имаме и екип, който се занимава с девелопмент на уебсайтове, лендинг пейджес и така нататък. Тоест, попадайки в тази голяма агенция, тогава за мен беше изключително полезно, защото един много голям кръгозор в това, какво е възможно да обслужва една рекламна агенция. А то наистина е всяко едно от това да гониш клиента, през това да го обслужиш, до това вече да екзекютнеш проекта. Да, ти спомена, наистина това са много екипи, много роли и всеки, нали, е силен в неговата длъжност, така да го наречем. Смяташ ли, че първото човек може да върши 3 от тези неща или нещо от този тип? Дали знаеш как, де си говорихме преди да запишем епизода, някой път в малките или в средни компании, нали? Миния тук един човек може да върши от 3 до 5 неща.
Да, ами честно да ти кажа, аз сама за себе си мисля, че действително, когато човек се съсредоточи върху от едно до две неща, той става изключително добър и това става неговата наистина силна черта, това, което е неговата добавена стойност, така да се каже. Но за да разбереш всъщност коя е твоята силна черта и какво най-много обичаш да правиш и ти се отдава да правиш, ти трябва задължително да минеш през няколко функции, поне според мен. И така всъщност моя път като професионалист започна от това първо да вляза в така наречения акаунт менеджер екип, където всъщност моята работа беше да комуникирам с клиенти, да изготвям презентации, да ги презентирам, след което да подавам задачите към екипа, който го екзекютва. Това ми бяха моите първи стъпки в работата. Сега в момента в Stellary, тъй като е по-малък екип, аз отново правя всички тези неща, но и екзекютвам самите проекти. Тоест, аз съм и копирайтера, и човек, който настройва рекламите за някои от моите клиенти, което лично на мен много ми допада, но вече сама за себе си съм открила това, което ми е най-приятно, това, което най-много ми харесва. А то не е толкова, говоря конкретно за себе си, не толкова връзката с клиенти, колкото креативния процес на нещата. Тоест аз обожавам да седна, да измисля идеята, да я облека в думи, да я разпиша в презентация, после да я хвана тази презентация, да я презентирам по най-невероятния начин пред клиента, че направо да му падне устата и да не може да каже не. И да го това решение, което сме измислили и го продаваме. Това е нещо, което ми пали сърцето, което ми харесва и което ми е най-любимо. Но разбира се, аз правя и други неща, защото няма как човек да прави само това, което му е на сърце. Това също е нещо, което хора трябва да приемат и да знаят, че е супер нормално. Някакъв процент от твоята работа е свързана и с бумащина, и с репортинг, примерно. Няма как. Да, но така като слушам за това, което тя е най-на сърце, бих ти казал, че и аз, ако трябва да си избирам, и аз бих искал това, което и на теб тя дай на сърце. Дека си най-добре описва мене, аз съм в този творческия процес, да го измисля, да го презентирам, да те убеда, да те спечеля, това цялото. Да. Добре, следващия въпрос да ти задам, защото все пак да се впишем в рамките на епизода. Спомена различни клиенти, това са различни проекти. В такъв случай за тебе, кой е така най-предизвикателният, да кажем, проект или събитие, което е трябвало да организираш и така да издигнал на този етап, дето да кажеш, знаеш ли, че еди кой си направи това събитие, много е добра? Ами, честно да ти кажа, едно от така най-предизвикателните ми моменти в агенцията всъщност е на есен, когато дойдат предаванията от Нова телевизия и после всъщност пролетния сезон, когато ми се е налагало да поддържам две предавания едновременно, примерно представи си Hell's Kitchen, плюс един за друг, плюс останалите клиенти, които ти имаш да движиш в агенцията. И това е един изключително динамичен процес, в който буквално нямаш и една минута за губене. В рекламата доста често се случва така да попадаш в един workflow, в който имаш толкова много задачи, че буквално чудиш как се справяш. Това е част от самата индустрия и всеки, който работи в нея или някога е работил, мисля, че ще се съгласи с мен, че това е едно от големите предизвикателства. Но често ще кажа... Което слушам, че сега спомена, извинявай, има ли неподходящо време за реклама? И защо ти го задавам този въпрос, сега ще ти кажа. Преди години съм бил търговски представител и сега по средата на цялото лято, говорим там, беше всичко иска да яде, пълно скара, да пие бира, слънце пече, плаж, море, менти и те подобни. И аз като търговски представител на хранителни продукти, така бях пък и тази върва. Моя шеф ми казва,
аз сега искам ти тук да разбиеш пазара и да продаваш леща. И аз един Няма такъв, как. и аз седа и викам, добре, това е невъзможно, смисъл. По средата на лятото, дали изведнъж аз да им кажа, не, тия всичките работи, дете свързани с лятото, ги забравете, сега всички ще почнете да ядете леща и боб по средата на лятото, нали. И Да. сега, нали, направих някакъв резултат, не съм избил рибата, често казвам, но наистина има ли неподходящ момент за реклама? Ами, съдейки по последните 7 години, в които така съм активно част от индустрията, честно да ти кажа, лятото наистина е един период, в който ние в рекламата успяваме леко да си отдъхнем, поне така, клиентите, с които ние работим. И едни от най-светите ни периоди са от септември до да кажем, това януари, февруари е някакъв ад абсолютно. Страшно много работа има. До лятото. Буквално. И после има едни 3 месеца, в които нещата сякаш леко позатихват. Но ако дойде при тебе някой бранд, който е примерно бира, защо не? Тогава лятото ще ти е изключително натоварено. Ако трябва да правиш събития, ако трябва да си на място, нали, някакви промоции по магазини и така нататък, това със сигурност може да се превърне лесно в най-натоварения ти период. Аз сега да рекламирам антибиотик август месец, нека си, може би няма да ми се върже в маркетинговата стратегия. Да, с 2 думи, точно така. Добре, тогава логичният следващия въпрос би бил каква трябва да е подходящата стратегия за създаване на качествено съдържание, за контент на различни платформи. Какви са така, защото ти каза, че ги организираш нещата. Как трябва наистина да бъде? Аз искам да рекламирам, за какво трябва да мисля? Какви трябва да бъдат моите първи стъпки, за да кажа добре, този подход и тази стратегия така наистина ще ми се отплатят? Ами на първо време, както се казва, трябва да сме наясно, че никой не измисля топлата вода, т.е. човек не трябва да се страхува да погледне конкурентите какво правят и малко да се сравни, особено ако до този момент не е развивал социални мрежи на даден продукт или услуга, за да може да се вдъхнови, да види общо взето с какво се сравнява на пазара. Така че тук небето е лимита, както се казва, и според мен, това го казах и на Digital for Pleven, колкото повече дигитално съдържание консумираш, толкова по-добър ще станеш в дигиталното съдържание, което правиш. Няма как да не си в Instagram, няма как да не си в Facebook или в TikTok и да очакваш, че ще предложиш на клиентите си нещо жестоко. Нали, колкото и да не ми се иска, примерно, на мене да губя време по 1 час да скролвам в TikTok. Ами честно да ти кажа, правя го не само защото моя алгоритъм е такъв, който на мен лично ми носи интересни видеа и готини видеа, ами защото аз трябва да знам как функционира тази социална мрежа, да консумирам съдържание, за да мога после да правя съдържание. Така че човек трябва да е част от средата, в която иска да развива своя продукт. Това е, може би, ценният съвет, който мога да дам. Примерно, ако някой ме потърси за някаква кампания в LinkedIn, но аз самата не прекарвам време в LinkedIn, малко ще ми е трудно да дам добри идеи. Добре, аз тогава щях да те попитам, понеже за различните платформи, предполагам, всяка възрастова група си предпочита дадена платформа. Да, това е така. Но обаче, между другото, ми прави впечатление, че напоследък доста се така измиха границите и някакси, колкото и да разчитаме на някакви проучвания, че в Инстаграм са хора на възраст от еди колко си до еди колко си, някак напоследък почнаха да се размиват нещата, защото младите, джензитата, както си говорихме и с теб по-рано, те влизат в LinkedIn и тотално обръщат всичко с краката нагоре. Нали така? И правят самата платформа тотално я променят. И това всъщност налага и на брандовете да променят своето поведение в тези платформи.
Така че... Значи, ако някой иска да си прави стратегия, да не лежи на това заблудата, че видиш ли, във Фейсбук няма смисъл да правим реклама, там ще таргетирам баба ми, леля ми, дядо ми, войчо ми, ще таргетирам, да кажем, Instagram и TikTok, защото знам, че там ще хвана младите хора. Ами то реално можеш по този начин да започнеш, но винаги е годино, когато мислиш извън кутията и извън това, което някой някъде на някакво обучение ти е казал. Винаги е хубаво да поставяш под въпрос нещата, които хората като ноу-хау споделят и да тестваш със собствения си опит и с собствените си клиенти, с собствения си набор от дигитални оръжия, да кажем, и да видиш какво ще се получи. Защото, да, в смисъл, само така можеш да откриеш нещо ново, което никой друг в този момент не е казал, когато правиш нещата, които другите не правят. Така че аз съм за да се тества и да се рискува, защото, да, може да спечелиш наистина много. Каза за създаване на дигитал контент, наистина трябва да консумираш, за да можеш да създаваш, но също, айде така ще ползвам термина, може и да не е правилен, поправиме, вдъхновява се, наклона открадва си от някъде. Мислиш ли, че можеш да откраднеш от някъде, говорим извън сферата на дигиталния контент, за нещо, което си видял и да се опиташ да го въведеш? Давам ти следния пример да ме разбереш. Примерно, аз имам пицария и сега искам да си направя реклама на моята пицария. И да кажем, аз съм видял трейлър на даден филм в YouTube, който супер много мъжегва и нали така пасва на моето амплоа, на нашата пицария и казвам, добре, аз си направя трейлър на пицарията, който по някакъв начин ще открадне идеята на този трейлър. Ами, реално то вдъхновението наистина се крие в най-разнообразни източници и навсякъде. Аз също, понеже много обичам да гледам кино. Изобщо съм запалена и сериали обожавам, и филми. И винаги всъщност намирам да поведя там, защото когато филм или сериал е добър, историята е заплитаща, той ти носи въображението така на едно пътешествие, в което ти сам със себе си започваш да мислиш и започваш наистина да намираш вдъхновение за някакви супер странни неща, в които никой не си мислил, че ще намериш вдъхновение. Така че, наистина, защо не? Спомена стратегии, споменахме платформи. Ти какви инструменти ползваш, така да кажем, като на твоята позиция, като Digital Content Lead? Значи, едни от любимите ми инструменти в момента са изцяло AI инструментите. С ръка на сърцето казвам, че ChatGPT ми е един от най-добрите приятели. С него така доста често си работим ръка за ръка, защото изключително по-лесно ми е да намирам идеи за някакви неща, отколкото, примерно, да ползвам Google. Нещо друго, което напоследък доста правя, което не го правя само аз, го правят много хора, и то е да използвам, примерно, TikTok като търсачка. Това е нещо, което напоследък ми се струва като тренд, и мисля, че сега е момента да го спомена. Примерно, трябва ти да намериш идея за това как да решернеш пост от фида си в Instagram на стори. Нали така? Но да е някакъв по-готин, по-интересен начин, а не просто да го шернеш. И какво правя аз? Просто влизам в TikTok и пиша share feed post to story ideas. И реално вътре имаш толкова много контент, от който можеш да се вдъхновиш, че просто идеите са неизчерпаеми. И ресурсите, с които разполагаме, благодарение на изкуствения интелект днес. Винаги съм казвала и изобщо на хората около мен, не трябва да се страхуваме, че изкуственият
изкуственият интелект ще ни вземе хляба, както се казва, тъй като за да боравиш и да работиш с изкуствения интелект, сам по себе си ти трябва да си изключително наясно как точно да работиш и какво точно да изискаш от този изкуствен интелект, защото без твоя интелект, всъщност, този изкуствен интелект няма как да функционира. Той има нужда от теб като първоизточник на идеите и на въпроси, които ти търсиш. Ти спомена вече колко? Над 5-6 години си в агенцията, нали така? Да. През тези над 5-6 години какво си научила като уроци в твой професионален път? Примерно, мислила си нещо, че е така, обаче след време се оказало, че е по съвсем друг начин, нали? Да, има уроци общо взето ежедневно. Един от добрите уроци, понеже, както ти казах, това, което ми е на сърце на мен е като цяло креативния процес, мисленето на идеи. Нещо, което научих трудно, определено не беше лесен урок е това, че ако някой критикува моята идея, не я разбира, това не значи, че критикува мен. Това е нещо, което в началото не можех да го разбера. Мислех си, че примерно колегите ми не харесват идеята, която аз давам. Значи нещо ме критикуват мен или че аз нещо не успявам да се справя добре с работата си. В един момент просто разбрах, че за да се достигне до идея, която наистина е работеща, трябва да се мине през няколко различни неща, много да се така брейнстормва и да достигне наистина до някакъв качествен инсайт, върху който да се позове креативната концепция. Абсолютно. Много се радвам, че това е един от уроците, които си разбрал и го споделяш тук в епизода, защото забелязвам, че много хора трябва да си вземат този урок, но някак си го прескачат, защото ако излеземе извън рамките на работата, ти си ако дойдеш и ми кажеш, знаеш, че на мен червеният цвят ми е любим за автомобил и аз ако ти кажа, добре, на мен пък не ми е. Нали, аз предпочитам сиво или черно, това означава ли, че аз не те харесвам и не те одобрявам като приятел, дали? Какво значение има това? Дали всеки си има неговите предпочитания? Това нито да прави по-малко стойностна за мен или каквото и да е. Абсолютно. Просто някакси като влезеш в работната атмосфера и когато си като мен един човек, който изключително много си обича работата и за мен такова като работно време не съществува. Аз доста ми е трудно, между другото, това е нещо, което все още не съм научила, тъй като може понякога някакви хора да ти изглеждат като все едно, че всичко са научили, но това никога не е така. Нещо, което все още работи върху него и не съм го научила, това е да поставям граници и примерно да казвам, окей, сега ще спра да работя и ще довърша утре. Друго нещо, което е все още трудно да науча, е това да делегирам задачи. Предпочитам винаги сама всичко да си върша, което накрая не е най-добрия резултат, защото аз съм супер преизтощена и реално не ми остава сила и енергия да мисля моите любими креативни идеи, защото съм изтощена. И общо взето всичко е много навързано. Да. Наистина много добър урок. Аз смятам, че всеки трябва да достигне до тях. Много ти благодаря, че ги споделяш. Такъв, може би, от последните професионални въпроси бих ти задал. Спомням си и в Digital в Плевен пак имахме подобен разговор и това се връщам назад. Нали, тогава ти бях споделил, че го бях чул като цитат от Бил Гейтс, ако не се бъркам, през далечната 2000-та година, 2001, нали, когато интернета навлиза и хората, нали, говорят за какво ми е да имам веб страница и тем подобни. И тогава, нали, Бил Гейтс бил казал, ако нямаш веб страница, значи ти нямаш бизнес. Щом не фигурираш в интернет под никаква форма, значи ти не съществуваш като бизнес. Днешно време смяташ ли, че личен бранд или ако щеш човек, който иска по някакъв начин да бъде припознат или търсен за консултации, за бизнес, за каквото и да е,
трябва да има отпечатък в онлайн присъствие, айде така да го наречем. Ами да, в смисъл ние живеем в такъв свят, че е много трудно някой да няма онлайн присъствие вече. В смисъл, примерно, баба ми има Инстаграм, Фейсбук, Viber, нали? Баба ми реално присъства дигитално. Представи си, всички други хора, ние всички сме онлайн. Просто обаче какво правиме с това наше онлайн присъствие? Много е Да, важно. какво ни дава реално аз, ако имам такова присъствие, нали, наистина за какво ми е? Много е важно да гледаме на социалните мрежи като на място, което да си представим, че потенциално нашия работодател ще влезе и ще ни прегледа социалните мрежи. И ако ние там не се презентираме по най-добрия начин, то трябва да променим това, защото да, социалните мрежи са нашата визитка към света. Така че всеки бизнес или човек, както си говорим, нали, включително и за личен бранд, трябва много така внимателно и със старание и с любов да си поддържа социалните мрежи, за да наистина да отразяват те по най-добрия начин това, което е той, това, което търси, за да може, да, понякога възможностите самите намират благодарение на социалните мрежи. В днешно време всъщност са толкова много партньорства и възможности за развитие се получават именно благодарение на това, че си развиваш социалните мрежи. Тогава бих те попитал, смяташ ли, че за брандовете ясно, но по-скоро за личност, за човек, трябва да има личен и професионален профил? Задавам ти го това, защото ми прави впечатление, пълно за политиците, да кажем, Асен Петров си има личен профил и си има Асен Петров депутата или политикът, нали? И там си качва първо какво са гласували, какво са правили, той за какво се бори, каква му е каузата и така нататък. Ами, лично в моята глава това няма особено голям смисъл, защото нали, то е ясно, че самия политик и самия човек, това е една и съща фигура. Така че такъв тип разделение ми се струва малко ненужен. Евентуално, ако човек има нужда да направи такъв тип разделение, може, например, в Инстаграм да е малко по-кежуал, да пуска малко повече нали, лични неща, докато да кажем в LinkedIn, която се води професионална социална мрежа, там да е малко нали, друг тип информация да споделя, по друг начин да е неговия tone of voice нали, на публикациите, които пуска. Но да, според мен човек трябва да е автентичен навсякъде и да горе-долу да казва една линия на поведение и така си представям, че би трябвало да е в най-добрия случай. Поне аз така действам с моите социални мрежи и гледам просто съдържанието, което споделям, ако споделям такова, то да е автентично и да показва коя съм аз наистина. И да. Аз лично съм виждал CV-та, където те препраща към Facebook страницата му, нали има линк, и ти гледаш там как е на маса, там взима живота с две шепи и така нататък и си представя, аз ако съм работодател. Много интересна истината, в моето CV съм си линкнала Инстаграм страницата, което да, в смисъл просто защото някак вярвам, че това е моята визитка така или иначе към света. Да, аз съм човек, който обича да се забавлява, да пътува и там това си личи, но много е важно за един работодател да види всъщност какъв човек си наистина. Аз не бих искала някой да ме наеме на работа и да си мисли, че аз съм някакъв интроверт, който ще седи и ще цъцка по цял ден на Excel и нали, няма да е шумен и ще е някакъв такъв тих, който няма да говори. Напротив, аз съм точно обратното. Изключително експресивна и емоционална. И със сигурност моя работодател трябва да е наясно с това. И между другото, това е начинът, по който Ники Йоргов, моя шеф в Stellary, точно по този начин ни подбира. Той иска експресивни, емоционални хора, които наистина да с душа и с сърце да са в рекламния бизнес.
Да, може би неговата стратегия е по-добра, защото често казано, нали, споменахме, LinkedIn е по-професионалния, може би повече има логика да си сложиш LinkedIn профил в CV-то, ако искат да видят, нали, защото все пак там описваш какво си правил, професионалното, нали, така, професионалната страна на твоя живот, нали, какво правиш. Но сякаш идва един такъв момент, де всички сте копипейст. Нали? Няма, аз по никакъв начин не мога да разбера нищо за тебе. Няма Нали? индивидуалност. Да, няма индивидуалност. Наистина, това вече идва момент, когато си направим срещата, нали, интервюто, но той там, ако не покажеш индивидуалност, наистина ти какво знаеш за този човек в крайна сметка? Да. Защото професионалист си е професионалист. Търсиме даден човек за дадената позиция. Но нали все пак работим с Той хора. е и човек на първо място. Това, което си говорихме малко по-рано с теб, колко изключително важен е колектива. Нали, някой като ме попита, ти още ли работиш в Stellary? Ами да, още работя в Stellary. Аз се чувствам толкова щастлива и спокойна и как да ти кажа, изпълнена с вдъхновение и с смелост да действам в тази агенция, че аз не виждам смисъл да променя мястото, на което работя. Абсолютно, аз съм. Даже смятам, че в днешно време всеки търси такъв колектив и такова място, просто не може да го намери и се сменя. Окей, Да, убеден съм, има и хора, които го правят заради финансовата страна на нещата, но не може това да са 90% от хората. Нали, говорим конкретно за България. Да. Понеже нали, спомена за колективи, тук да ти задам тогава, нали, вече влизаме в малко по-личните въпроси. Като била си в различни колективи, имала си стажове и така нататък, ако човек, говорим млад, без опит, попадне в мечтаната му, пълно компания, длъжност, позиция, нали, всичките отметки ги е постигнал, нали. Най-сетне са му се сбъднали нещата, може да е веднага, може да е след време, но обаче осъзнава, че колективът е супер токсичен. Нали, в такъв случай оставаш, защото това все пак ти е мечтаната компания, мечтаната позиция и търпиш до последно или просто напускаш и отиваш някъде другаде. Ами според мен, ако останеш до последно, в един момент просто ще бърнаутнеш и тази твоя мечта на, така да се каже, утопия, която си изградил в главата, тя така или иначе ще изчезне. В момента, в който започнеш да не се чувстваш окей в даден колектив, както в дадени взаимоотношения, независимо дали са романтични или приятелски, просто трябва на момента да отреагираш и да вземеш някакво решение. В повечето случаи то е да се премахнеш от ситуацията. И според мен това е най-правилното решение, защото не само в личен, но и в професионален план от личен опит казвам и абсолютно убедена съм, че правилната среда на 99% е отговорна за това точно как ще се развият нещата при всеки човек индивидуално. И обратното, ако паднеш в кофти атмосфера, перформанса, изобщо цялата ти личност, тя тръгва надолу. Така че това е много тънък момент, в който нали, всеки сам за себе си трябва да прецени дали да остане в този колектив или да си тръгне. Но за мен отговор е винаги има ли някакви червени флагове, бягай бързо. Преди време бях прочел някъде, че Netflix, като имаш интервю за работа, ти задават следния въпрос. Ако присъстваш на среща, нали, там менеджерска или каквато идея, и трябва да се вземе решение. И ти имаш идея, нали, под някаква форма, но не е твой ред да говориш или там каквото и да е, ти просто трябва да присъстваш на среща. И тогава те питат, ти би ли казал на глас, нали, аз имам такова и такова идея или предложение, колкото и тъпо да звучи, може нали, накрая да ти кажа, това е супер глупо, по-добре да не го беше казал, или би си замълчал. И ако кажат бих го казал на глас, въпреки, че могат да ми кажат, че въобще не е правилно и не е уместно. И другия нали, вариант е, не, ще разпитам после след това, ако може би това и това, нали, да мек ще си замълчи на среща. И поне
по статията, която прочетох, Netflix казаха, че хората, които казват, че биха казали още тогава на среща, ги наемат, нали, почти на момента. Ами да, в смисъл, абсолютно съм съгласна. Аз чисто интуитивно, без нали, да знам за този случай, за който ми говориш ти, винаги съм била от хората, които много така не се замислят дали и то това в рекламата, между другото, е едно от най-важните неща, особено когато се събираме да мислим на брейнсторминг, дадена концепция, дадена идея, няма глупави идеи. Буквално, дори да кажеш най-голямата тъпотия, може всъщност това, което кажеш, да накара някой твой колега да влезе в някаква мисловна пътечка, която той никога няма да тръгне по нея, ако преди това не беше чул тъпотията. Така че, изобщо в рекламата този случай да си замълчиш не съществува и не би трябвало да съществува. Тогава в какъв случай да бия в списка за въпросите, сега сещам, ти сега на дадената позиция, която си с целият ти опит и на тия години, ти би ли се наела тогава, когато си била първи курс за стаж? Човече, да. Това е нещо, което исках да ти кажа още в началото за Stellary, всъщност как започнах в Stellary. След толкова много стажове, най-разнообразни, нали, аз не ти разказах за всичките ми стажове, имала съм и още така, вече са били по-скоро джуниорски позиции, да ги наречем. Не толкова. След малко ще те питам и за тях, докажи това за Stellary. Но за Stellary, като отидох на интервю, веднага с шефа ми просто се усетихме колко сме на една вълна. Той изключително много ми се изкефи, нали, на това колко съм емоционална и колко много искам да работя в сферата. Но си спомням тогава, в края на срещата, въпреки че усещах, че много добре ни върви интервюто и така, и така, и така, в края на срещата му казах, виж какво, аз много искам да работя и много искам да се занимавам с реклама и с това, каквото предлагаш ти тук на тази позиция. И искам да те помоля, ако си съгласен, да ме наемеш един месец, без да ми плащаш и да видиш как ще ни тръгне работата, да видиш наистина нещата, когато ти разказвам за мене, не са просто врели на кипели, нали? Ами аз стоя за думите си и мога да ти докажа и дори нямам нужда от някаква гаранция. Тоест, пусни ме един месец да работя, дай ми този шанс, без изобщо да ми обещаваш, че после ще ме задържиш, без дори да ми плащаш. И след един месец ще си говорим, да видиш всъщност, че наистина аз стоя за думите си. Искам да ти кажа, че още на следващия ден ми се обади сутринта още и каза, че е свалил обявата и просто позицията е затворена и иска да съм част от екипа. Супер! Тогава в такъв случай, сега преди стажовете, и преди професионалната ти кариера, преди университета, там, какво си мисляла да правиш? Дали, защото сега всеки пълно казва, аз искам да бъда такъв и такъв, после в последствие се отказва, нали, нещо. Ти какво си искала да бъдеш като малка? Ами като малка, искаш да ти кажа, то е много смешно, ама в крайна сметка това си ми е моята детска мечта и тя беше да бъда магазинерка. Значи толкова ми се струваше вълнуващо целият този процес и да обслужваш клиенти и да си усмихнат и да ги зареждаш с позитивна емоция и там да чупиш поелката, да натискаш копчетата, да късаш касовите бележки, не знам, просто цялото това нещо изключително много ме радваше. И всъщност сега аз по един или друг начин реално се занимавам с обслужване на клиенти. Не съм в магазин да ги обслужвам, но пък реално цялото това нещо, което явно като малка съм видяла, че го има като потенциал, нали, цялата работа с клиенти. Реално по някакъв начин, под някаква форма съм учила. Да, не си избягал много от първоначалното ти желание. Фактически да, не съм. Добре, и вече идва момента, за мен е това много важно и би било интересно като въпрос, вече идва момент, къде трябва да вземеш решение, къде да учиш в университет или да почнеш веднага да работиш. Тогава при теб как бяха нещата?
При мен изобщо не е имало в моята глава друг вариант, освен да уча в университет. По-скоро моята питанка беше към мен самата дали да уча в държавен университет или да запиша реално в нов български, както не избрах второто. Сега, как да ти кажа, след като завърших, аз съм завършила в Плевен езиковата гимназия с немски и толкова много ми беше трудно цялото това нещо и ми костваше толкова много усилия и като ученичка толкова много учих и толкова много бях в целия този филм с оценките и с нещата и с това как гониш някакво представяне и т.т. И в момента, в който завърших училище, 12 клас, бях толкова изморена, толкова не исках да се занимавам с нищо. Мисля, че тук много така ученици ще се разпознаят в думите ми, особено ако родителите ги натискат да учат и гонят някакви оценки, после кандидат, студентски изпити и така нататък. Че просто аз си казах, не, повече не мога, не искам да бъда задължавана от някакви други фактори, например, университета да ме задължава аз да ходя всеки ден на лекции, да ме задължава, въпреки че хода на лекции, аз да ходя и на изпити. И исках просто някакси да избягам от целият този филм в преследване на някакви постижения и просто исках да попадна в една спокойна среда, в която аз самата мога да черпя мотивация от себе си. Защото училището не те учи на това. Училището основно те учи на това да изпълняваш някакви неща, които ти се подават, без да мислиш, без много да имаш право на избор. Аз исках... И бих казал също така как да усвояваш материал и как да го предаваш до някъде. Да. Някаква форма. Реално това, което казваш, че е изключително полезно, но мисля, че за живота на всеки един човек е изключително важно в един момент да разбере, че мотивацията и натиска не трябва да идва отвън, а трябва да идва отвън и от теб самия. И всъщност това беше главната причина, поради която аз избрах да уча в частен университет, защото вече исках да поема контрол над живота си и всъщност да знам, че всичко, което правя, аз го правя, защото аз го искам и защото аз съм казала, че го искам и защото наистина го искам. А не защото, примерно, ще ме сказат... Така се очаква от тебе и така ти е казано. Така очаква от мен, да. И тази преходност, според мен, е изключително важна, защото виждам много млади хора, които завършваш училище, веднага, почваш университет, учиш, накрая завършваш и изведнъж никой не иска нищо от тебе и ти си стресиран и не знаеш какво да правиш. Не е верно, това се нарича пазарския списък, аз така го казвам. Завършваш, учиш, след като завършиш, почваш работа, след като почнеш работа, какво? Време е да се ожениш. Жениш се, после трябва да имаш дете. Това е супер гадно. После... Реално всеки изисква нещо от тебе и ти абсолютно никога не оставаш сам със собствения си глас да видиш твоя глас на къде ще бутне. Най-тъжното после, след като изпълниш целия пазарски списък, някой ще ти каже, да не съм така рал. Да. И хората са такива, накрая изпадат в криза на средната възраст. Няма как да не изпаднеш в криза на средната възраст, защото в един момент ще се обърнеш назад, вече си изпратил децата студенти и тогава какво правиме? Опа, следва разговор. Мога да ти споделя следното нещо, което бях изгледал. Аз като малък бях изключително голям фен на Джим Кери и преди години тук скоро гледах един документален филм и за първ път чух този човек да си говори за личния живот и разказа за баща си и той каза следното. Баща ми беше много добър джаз музикант в Канада. Но за да мине на следващото ниво и да бъде доста добър и търсен, трябваше да отиде в Щатите. А той много беше страх да направи този преход, защото можеше да се провали. А пък той все пак е глава на семейство и трябва да не изхранва по някакъв начин. Затова пое по сигурната пътека и стана счетоводител. И накрая, след колко години е бил счетоводител, онези го уволнили, компанията, която бащата на Джим Кери го уволнили,
там точно преди пенсиониране или там колко години му е трябвало да се пенсионират, нещо от порядъка на 5, и сега никой не иска да го наеме. И така били бездомни, живеели в каравана и някакви такива неща. И Джим Кери тогава каза, и от тогава, след като това се случи с баща ми, разбрах следното. По-добре да правя нещата, които обичам и да се проваля, отколкото цял живот да правя нещата, които да не обичам и пак да се проваля. Абсолютно. Да. Да. Това е рецептата. Прави нещата, които обичаш. Мотивацията винаги ще идва отвътре. Тоест, много хора се притесняват, добре, ма сега как ще стана толкова рано и как така цял живот, аз ще работя и ще че го обичаш и това е твоето, прави го. Това е. И Няма смисъл да става по-сложно. Той идва. Буквално няма да има нужда някой да те кара каквото и да било. Значи аз, попадайки в Нов български и знаейки всъщност, че семестъра ми е доста по-скъп от един така държавен университет, това за мен беше голяма отговорност към мен самата и към моите родители. И всъщност аз бях страшна читанка. Значи аз не пропусках лекция, въпреки че го записах този университет с идеята да съм по-свободна. И с идеята, между другото, да мога да служувам свободно, защото аз знаех, че по другите университети, ако не ходиш много на лекции, така, накрая късате на изпити, малко е сложна ситуацията. И си казах, не, аз искам да имам време да стажувам, да се обучавам, а не да следвам някакви такива общо установени норми. И фактически това за мен лично проработи. Но просто за мое пояснение, ти си избрал университета, ти не си била, защото познавам някои хора, аз се записах там, защото моите приятели са училище, се записаха там, така нататък. Ти просто да си мислила по въпроса, знаела си горе-долу какво искаш и се насочила кои са университетите. Да. Просто видях, че университетите са главно за София, понеже насам се бях насочила, с Нов български и Софийски с тази специалност. И трябваше да избирам между двата и просто при мен някак веднага везните наклониха към Нов български. Изключително съм щастлива, защото там направих такива контакти, които просто безценни, истина безценни за сегашния професионален път също. Това, което е много интересно за мен, защото при всеки е по различен начин и в различен момент. Как си достигнал до заключението, че искаш с това да занимаваш и оттам вече да си търсиш университет? Защото моята лична история, аз как съм разбрал какво искам да правя, трябваше да върша поредица от гадни работи, защото ми трябваха парите сега на момента и вършейки гадните неща, аз зонаутвам, просто върша нещо машинално и почва един вътрешен монолог, дето аз накрая достигам до заключението, аз какво искам да правя с моя живот. При тебе как беше? Защото ти не си стигнала до този етап, който аз съм бил. Ти си била още ученик, така да разбирам. Да, реално, честно да ти кажа, просто почнах да гледам някакви специалности в даден момент. Видях, че няма да го бъде с заминаването ми да живея в Германия, тъй като имах и такава опция, понеже в 11-ти клас взех такъв изпит DAF, който е като IELTS, само че за немско говорящите държави. Много от моите съученици заминаха да учат за Германия. И в интерес на истината, аз даже в началото се чувствах леко като провал, защо и аз не съм заминала. Но просто така бързо разбрах, че тотално не е било за мен това заминаване и съм супер щастлива сега от решението, което съм взела. Честно да ти кажа, не знам. Винаги, поне в училище, нещата, които при мен най-много са ми се отдавали, са били свързани с писане, с изразяване. Така че, общо взето, гледах в тая посока. Какво мога да правя, което е свързано с писане и с мислене на някакви идеи. Така че то естествено дойде при мен. Сега, може би, ако бях добра по математика кръгла 0. По биология
нула, по химия, по физика. Справо ужас бях. И това съм си аз. В крайна сметка, това, което видях, че ми се дава наистина е писането. И да, просто намерих начин, по който мога да пиша в модерния свят, в някаква професия, която се развива. Абсолютно адмирации, че си била доста осъзната и нали, си се хванала, така да го кажем, къде е било твоето в даден момент, защото има хора, може да им се отдава, но те не го осъзнават това и накрая нали, се случва разговор с родители, с роднини. Добре, сега какво да уча и да кажем, ако си, както е в Плевен, медицински университет, ще каже, ще учиш медицина, нали, що пък не. Нали, хубава професия и така нататък, аз съм кръгла по химия, по биология. Няма страшно, сега си пращам на всичките частни уроци, които има на този свят, че накрая, нали, пълно да изкараш, не знам колко е минимума, там 4 или 5, нали, само и само да влезеш да попълниш бройката и накрая да съжаляваш. Примерно, вашите са доктори и ти трябва да тръгнеш или адвокати, трябва да тръгнеш по тая линия. Толкова са доктори или адвокат, пак ще е добре. Ако не са, ти даже нямаш с кой да си поговориш на темата какво е да съм такъв. Това е още по-тъжното. Да, между другото, имам една колежка в агенцията, Вики, супер готина, която реално с нея правим едно и също. Но Вики, тя е завършила право. Тя е на моята възраст, 9-4 сме и двете. Вики е завършила право. В един момент обаче, представи си, това да завършиш право е някакъв абсолютен надсмисъл, свързано с... Държавните изпити са убийство, аз съм чувал. Да. Значи, представи си това момиче как се дига и го завършва от първата до последната година с диплома, с всичко. Започва да стажува в фирмата на родителите си, които баща и също е правист. Тоест, всичко както, да знам, перфектно, нали, в някакъв сценарий. Да, обаче тя не го иска това нещо. Тя е креативна душа, тя иска да пише, тя иска да твори. И реално дойде в агенцията и просто тя толкова се чувства на място, че супер готино е, нали, като го гледаш отстрани. Но ето тя е човек, който има висше образование по право. И така. Да. Добре, много ти благодаря за гостуването, Стефи. Смятам, че беше доста полезен и интересен разговор на нашите слушатели и ще се радвам отново пак да дойдеш. Ти така си един от хората, които винаги има много какво да каже и са интересни истории, така че ще се радвам пак да бъдеш гост на подкаста. Много ти благодаря и аз за всички готини въпроси, които ми зададе и за историите, които ти разказа. На мен също са ми супер полезни и да, надявам се скоро пак да имаме възможност да си поговорим на друга тема или пък още повече да влезем в дълбочина на тази. И се надявам наистина поне един човек да може да си открадне поне едно нещо от нашия разговор днес. Супер. Виждане. Чао.